двойки по двойки дружки, приятелки и са се срещали, за да отидат на Мегдана и да играят заедно на хорот. И сега ние с вас ще направим тази игра, която се нарича Около селото. Хващаме се на голям кръг. Хайде, хванете се. Разширете кръгчето. С мен, ева. Ето така, минете малко напред. Около селото, около селото минавам лекичко. Около селото, около селото минавам лекичко. Покланям се на тебе, покланям се на тебе. Да се завъртим. Завъртия преси. И сега преси тръгва, както какава нес. Хайде, вие можете да пляскате и да пеете. Около селото, около селото минавам лекичко. Около селото, около селото минавам лекичко. Покланям се на тебе. Да се завъртим. Ето с кака Вероника се завърти. Оставаш на нейното място, преси и тръгва тя. Около селото, около селото минавам лекичко. Около селото, около селото минавам лекичко. Покланям се на тебе, покланям се на тебе. Да се завъртим. Пляскайте силно на всички. Това беше едната игра, която са играли вашите баби. А сега ще изиграем играта Бели пеперутки. Предполагам, че всички вие сте играли може би тази игра. В кръгчето застават две деца. Хайде, който не е играл от по-големите. Хайде, Хриси. Хайде и ти. Хващате се двамата с противоположни ръце. Не, ето само с едната. Ти с тази, да. Така, и се върти. Бели пеперутки, къде отлетяхте? Дойде ли ви края? Изберете дружки. Аз избирам първата. Избери Хриси някой и ти си избери друг. Аз избирам втората. И се хващате двамата и се въртят. Хайде. Хайде. Ма помагайте, няма сама да се мъча да пея. Бели пеперутки, къде отлетяхте? Браво, любов! Края, изберете дружки. Аз избирам първата. Хайде, преси, избери някой. Избери ти някой. Ела, преси, покажи. Хайде тази какичка. Хайде. Браво. Ти избираш втората. Хайде, завъртете се. Бели пеперутки, къде отлетяхте? Дойде ли ви края? Изберете дружки. Аз избирам първата. Хайде, изберете някой. Иди при него, иди при него. Ти избираш втората. И сега те двамата ще държат едно въже, което ви ще даме забързано, едно шарено въже. Хайде, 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 хайде! Вървим. А вие постепенно сваляйте надолу. Сваляйте го полеко. Така. Вървете, вървете. Хайде, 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 хайде! Давай, давай, давай! Не ги трувайте високите! Наведете се! Хайде, хайде! Браво! Хайде още по-низко, да видим кой ще мине. Хайде още, още по-низко. Давай, давай, давай. Въртете кръгчето, въртете го. Всичко хърво пътя. Въртете кръгчето. Хайде, още по-низко, още по-низко. Браво, Цвети! Браво, Цвети! Браво, браво, браво! Не отгоре, не отгоре!
Двамата кавалери държат въжето, но най-низко. И прескачаме. Като въжето се вдигне, минаваме пак един за друг. Хайде. Прескачаме, като постепенно сега се вдига въжето. Хайде, преси. Хайде, преси. Те на теб мисичко. Браво. Дигайте постоя. Така. Прескачаме, да видим кой ще прескочи най-високо. Не застъпвайте въжето. Ма може да скачате и с два крака. Не само така да прескачате. И сега най-естественото е да се теглим на въже. Двамата батковци остават в началото. Като аз ще застана в средата, вие се разпределете горе-долу по-равно и застанете зад единия батко и зад другия. Хващай. Я да видя, разделихте ли се? Поравно ли сте, защото ми се струва, че от едната страна са повече? Готови ли сте? Готови? Старт! Давай! Давай! Ще скачате въжето, няма да се изтегнете! Пляскаме се силно за това, че бяхте толкова добри. Хайде, момичета, елате тук! Кой знае скороговорки? Искам да ви кажа, че накрая госпожа Гергова е приготвила награди за всички. За всички вас ще има по една награда, за това се постарая. Хайде, не са в този плик, в този плик бяха нещата за игри. Хайде сега, първо да видя кой ще се престраши. Така, кой ще каже? Я да видя, знаете ли гата? Хайде, който иска да заповяда, това тук при мен. Хайде. Я сега слушайте внимателно, да видим ли ще отдатне. Червено, а отвън зелено. Синя! Да. Чудесно. Хайде сега кой друг, ела Ванеса. Червеничко отгоре са зелени. Ти!
като ми се забие в пръст. Сега свършихме с гатенките и продължаваме с скороговорките. Обаче, за да можем да кажем скороговорките, първо трябва да направим няколко упражнения. Едното се казва обиколи с език зъбит. Ето така. И сега си представете, че езика бързо отива от едната страна. Бързата работа срам за майстор. Това е пословица или поговорка. Прав си, ние ще казваме скороговорки. Хайде, слушайте внимателно. Затова трябва да направим упражненията, за да можем хубаво да отварим устата. Кралица, Клара, крала, на крал, арал, кларинет. Като, когато скороговорката се каже три пъти без да се сбърка, тогава значи, че сте я казали както трябва. Повтаряме пак. Хайде заедно. Кралица Клара. Крала на крал Карл кларинета. И трябва да кажем още по-бързо три пъти. Кралица Клара. Крала на крал Карл кларинета. Кралица Клара. Крала на крал Карл кларинета. Кралица Клара. Крала на крал Карл кларинета. Хайде сега, кой иска да се опита, ще полагам първо. Хайде. Може ли да седна вече аз, че малко се уморих? Не се казва така, ела при мен. Хайде, опитай също. Шеш! Сега казваме кралица Клара, после ще кажем и за шишек. Кралица, кралица Клара, Клара са. Но е наистина, наистина е трудно. Кралица Клара. Крала на крал Карл кларинета. Кралица Клара, крала на крал Карл кларинета. Кралица Клара, крала на крал Карл кларинета. Хайде, Крисела, се опита. Ела, ела, виждам, че можеш. Ела. Нищо не, двете заедно се опитат. Кралица Клара, крала на крал Карл кларинета. Кралица Клара, крала на крал, крал кларинети. Кралица Клара, крала на крал, крал кларинети. Пляскайте! Това ще бъде първата награда, която госпожа Гергова ще даде. Кой друг иска да се опита? Кой друг? Госпожа, госпожа! Хайде, ела! Или господа! Що? Кралица Клара, Клара, крала, шишета на шосе се сушат. Хайде, който иска да се опита. Хайде, хайде, нека да дойде той, че не е. След това и ти седни. Седни. Хайде, ела се опитала. Шишета се сушат на суше. 66 сушета. Виждате, че хич не е лесно, затова ви накарах да направите тези упражнения, които ви бяха смешни. А сега, искаш да кажеш друга ли скоро? Не, аз искам да ви раздам на деца, които аз така си преценил по-големите, и да направят от хартия нещо интересно. Например, може да направите сумничка, корабче, шапка. Да видя кой ще се опита. Браво! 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 Браво!
всички. Има за всички. Седни. Госпожата ще разведе на всички. Хайде, обърни да видим твоята. Така, има ли някой друг да е направил нещо друго, освен ракета? Какво е това? Ела. Какво ти направи? Какво направи? Само, че на розата е стъблото и листото и тук отгоре. И сега се нареждаме един за друг и всеки ето тук трябва да оцели да влезе топката в трик. Браво, браво. Хайде сега, едно момче остава отзад да гони топката, ако падне. Ако падне, да. А не си я пред... Много наблизко, иди по-назад, по-назад. Много наблизко сте. Още малко, още малко. Наредете се в колона по един, хайде в колона по един. Така, давай. Ти взимаш топката и я даваш на следващото дете. Вземи я сега от плика и я дай на другото дете. Отива най-отзад ли? Да, който е минал, отива най-отзад. Браво! За вас е лесно, но за по-малките? Тогава ще увеличим разстоянието, като ги е лесно. Тя не е хвърлил, да. Хайде на другото дете. Нищо, браво. Хайде да отива отзад. Следващия път ще оцелиш. Първи му топката. Преси, айде ти си. Хайде сега и преси. Преси ти и Ливо напред, че си най-малко. А, така. Браво. Браво. Хайде сега и ти отзад при катките. Ела, тук преси. Ела, ела. Ела. Така. Стой. Педик, много близко си бър. Хайде малко по-далеч, защото така не си да ви е много близко. Хайде, хвърли. Хвърли. Нищо. Нека дам задържете. Внимавайте ли да не скъсате прико от дърпане, защото няма да има кош. По-далеч, малко по-надалеч. Хайде. Свети, хайде. Надалеч. Браво. Хайде, Сиси. Най-големите от по-голямо разстояние. Ама ако е тяло, кажи ми да не беше. Колкото е? На Иван. На Иван 50 лет. Кой беше първи? Я да видя, кой първи започва? Кой някой вас? Ето! Ти ли започна първи? Ема те не са минали. Хайде, добре, карайте. Карайте всички да минат. Ма виж колко си близко. А, така. Защото бяхте много добри, знаете много и можете много. А след всичките игри и наградите, които получавате, ще седнете да махнете. След това ще има танци, хора, игра. Само внимавайте с реката. Можете да снимате при Лейрена. Който си е взел наградата, може да отива и да сяда на масата. И да дойдат тези, които не са си взели. Пожелаем приятен ден!